турнир по футбол за деца, състезания по лека атлетика и силов многобой бяха отбелязани Международния олимпийски ден и Международния ден за борба с наркотиците в Троян. Спортните състезания бяха част от празника «Здравей, ваканция без дрога», организиран от Община Троян и местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните. За пръв път на площад Възраждане в града се организира детски турнир по футбол, който е съвместна инициатива на детски футболен клуб Юначе и Общината. Момичета и момчета на възраст между 3 и 7 години от 5 детски градини се включиха в спортната надпревара. Започнахме с 6 деца. В момента за първия рожден ден на ДФК Юначета тренират над 180 момчета и момичета в детски градини в град Троян. Общо над 150 възпитаници на местните спортни клубове взеха участие в лекоатлетическите прояви и кроса, провеждащи се в рамките на празника. За всички участници имаше тематични предметни награди, а за най-добрите и купи и медали. В рамките на празника бяха наградени и победителите от обявения от комисията ученически конкурс под надслов «Наркотиците – лесния начин да изгубиш свободата си». За трета поредна година зрителите на спортния празник наблюдаваха състезание по силов многобой «Силните срещу дрогата», организирано от Българската федерация на силовите атлети Iron Man. То е и първи кръг от държавното първенство по силов многобой. Силни мъже от България и Румъния се бориха за призови места в 6 дисциплини, сред които тегляне на 7-тонен камион, фермерска разходка и обръщане на 420 кг гума.